Айде малко и тебе те поснимат. А? И тебе малко те поснимат. Да, снима да. Снима да? Може да ме снимаш мене, бат. Значи, къде има една дума, има филми с Робърт Де Ниро, има и филми без него. Значи, кои са с него има Оскари, кои са без него, йок. Много падна и дървета има. Ти нещо така, хонорар няма ли да дадеш къде ме снимаш? Танто за танто. Поне 2 кебабчета. Добре, айде 2 кебабчета. И едно малко. И лютеница. И едно малко. Добре. Ручат други колеги. Ако искате да върнем и ще качи мотата куля по полегато, защото тук не може. Него какво се мъчи, той е много дълъг. Човек тук е найма на 15% от бера. Там сме го минали. Там пак е толкова дълъг. А? Там е дълъг също. Дълъг е, ама има и много паднали дървета. Тук има едно само паднало, ако ще го пробваме. Не, може той с мотора, разлиш, не може чисти гумата тук. Айде да ги видим уния лимонади, какви са там, къде брълцат и... Ако не е оня с брутфорса, да им да ле фюровери. Той е у некоя лок, бе. Искам да се прибира.